искаше да... Доста напред. Тихо. Ще влезе в тази пътека. За да не трябва скоро. Направо сметка, ако е мокро, да има таф, да има майката, казвам ти, бясен. Да знаеш, че моите кучи са много по-бързо от това куче. Много по-бързо. Казвам ти. Хващай го, хващай. Браво, момче. Пазаръка ще стане, веднага го взимам. Истинско куче. Ловец. Айде, Айде да ми е на късмет да го... Чакай се. Снимай ме с новото куче. Снимай ме с придобивката. Това си е на клип. Това си е на клип направено. Докара заека на... При нас го докара. Мина покрай нас на 2 метра.